Честита победа първо. Много труден матч, инфарктен. Ти как го видя? Перфектен матч, както за всички, както така и за мен. Наистина страхотно чувство да си победите в този матч и да си на финал. И само на три тренировки влезе титуляр, как се чувстваше, в какво състояние беше? Наистина и аз преди матча имах така притеснение, дали ще мога да изкарам, нали, матча на обороти, но така кръка ми беше добре, бях добре подготвен, нали, точно за това време траене. Фаворит ли е Левски преди финал? Не мога да кажа още твърде рано. Успеете ли да задържите това ниво, което показвате последните няколко мачове и до финала? Това е целта в първенството, до финала, в тренировките, да задържиме този игрови ритъм, тази агресия, тези комбинации и да свикваме един с друг все повече. Сега с по-голямо самочувствие ли сте вътре в съблекалнията след тази победа? Да, няма как да не ни дъхне самочувствие тази победа. Тежък жреби ни се падна на полуфинала. И да преодолееш този съперник, наистина страхотно.